ти майка ти, човек. И ако хората ни обърнат внимание, тя почва. Ея курвата, ея Любомира. Добре, майка ти, човек, ай кажи ми. Ти не си бил моите лайфове да се смееш, да ме опознаеш, да бъдеш с мен на лайфове, да видиш колко се забавлявам. Опитвал съм да влизам в твоите лайфове. Не мога да намеря. Така. И ти си бил се качвал тук при мен, ти ще умираш от смях, защото аз забавлявам. Тя влиза с два профила и ме нападат и ми казват, има един ертемиомин там от техни такова човек, ти знаеш ли колко хора поразиха те. Аз никой нямаше да говоря за тебе, ако тя каза за майка ми, че била циганка, за баща ми, за децата на брат ми качва, снимки са родки, отисвана. Ти срамуваш ли се от това, че си някакъв друг етнос? Аз, виж, Еларионе, аз и да бях циганин, аз никой нямаше да се срамувам. Ето, казвам ти го. И да бях, нямаше да се срамувам. Никой не си избира родителите. Маша Аркадаш, аз те разбирам, обаче. Така, ама защо трябва да качва на покойната ми майка снимки? Аз съм Вла. Баща ми е Вла. Жена ми е циганка. Ама... Нито аз се срамувам от това, нито жена ми се срамува. Жив и здрав да си. Аз съм го казал, остави момчето на мира. Аз говорих за тебе и кога започна да говоря, ще ти кажа. Тя не се справя, брат, аз ти се заклеям. В какво искаш да се закълна, човек? Че аз по 5 месеца не съм я закачал. Аз отивам да продавам в Стокхолм и извън Стокхолм и хората викат, има една цецка, вика. Праща ти, вика, снимка ти, вика, навсякъде, вика, че си измамник. Вика, как я търпиш? Как е търпиш? Моите клиенти, бе, човек. В Фейсбук аз нямам нито една публикация за нея. Аз никой не съм им послал снимка, бе. Аз съм я показвал, показвал съм я само нея да се види, а никой не съм показал твоята снимка. Не, че съм нямал твоята снимка да я покажа. Аз никой не съм го правил. Никой няма да ме провали. Така. Но кажи, бе, човек, кажи да се спре, защото тя не се спря, човек. Тя не се спря. Добре, виж сега, искаш да се разбереме с тебе така, като мъже. Аз ще направя каквото мога, ще поговоря с нея, обаче от твоя страна не искам да чувам нищо по моя адрес. Иларионе, имаш ми думата. Няма да, виж, имаш ми думата, обаче майка ти, да знаеш майка ти, виж, тук има много хора, които, виж, не те псуват, даже не те и псуват. Даже и се държи и ти казва страхотно момче, че нямаш нищо общо с нея. Напротив, нищо общо няма с нея. Ти си много добро момче. Аз ти казвам, че аз от нея и от баба си съм научил всичко за характер и за поведение. Защо е моето момче да се подиграва с умрели хора и да ми качва снимките на майка ми, на баща ми, аз като никога не съм ми направил нищо. Човеко, виж, казвам ти го. Това при вас е от години, аз за това... Не е от години, моето момче, ти не се опитваш да ме разбереш. Аз не искам да се надвикам с тебе. Ние от години, ние бяхме приятели, бе. Аз, Галя, моята приятелка, където се разделихме с нея. Бай Иван, те са ни канали на гости. Он е безобразен човек. Безобразен човек. Той я прави така да бъде. Те са ми в YouTube, бе, човек. За измама, за адреси, за данни. Аз мога да ги осъда тези хора, бе, човек. Аз никой не съм връждувал с майка ти, бе. Аз съм им дарявал. И суджуци, и сланина, и боза съм им подарявал. Аз имам... До мен беше моята бивша приятелка, тя не е нито туркиня, нито циганка, нито лаика, нито българка, е набожна жена и ще ти каже, бе. Даже тя и се обаждала по телефона и вика, защо го правиш?